Xanımlar və cənablar, Azərbaycan Respublikası Prezidenti və Bolqarıstan Respublikası Başnazirinin mətbuat bəyanatı. Hörmətli cənab Başnazir, hörmətli qonaqlar. Уважаемый господин премьер, уважаемые гости, господин премьер-министр, бих искал сърдечно да ви приветствам в Азербайджан. Добре дошли в страната ни. Ние отдаваме голямо значение на вашето посещение. В Азербайджан започваме 2018 година с вашето посещение. Ние откриваме годината с вашето посещение. Първият чуждестранен гост през тази година е господин Бойко Борисов. Борисов, министър-председател на другата страна, ние прекрасно се сътрудничим и в политическата сфера ние провеждаме редовно посещение на най-високо равнище. Господин премьерът вече за трети път посещава Азербайджан. Аз неотдавна бях в България. През 2015 година господин Борисов посети Азербайджан и тогава при откриването на първите европейски игри господин премьерът посети нашата страна. И в Азербайджан ние високо ценим неговото участие в откриването на игрите. Помним това и още веднъж бихме искали да изразим своята благодарност за това. Днес обсъдихме подробно различни аспекти на нашите двустранни отношения и потвърдихме отново това, че като други страни България и Азербайджан ще продължават сътрудничеството си в икономическата сфера. Ние трябва да се постараем да увеличим търговския стокооборот между нашите страни, който днес не е на необходимото равнище, и дадохме съответните инструкции да бъде проведена конкретна работа за увеличаване на стокооборота между нашите страни. Смятаме, че имаме добри възможности за взаимни инвестиции, ще провеждаме работа в тази насока. Разбира се, основната тема на нашите преговори беше свързана с енергетиката. Както знаете, в това отношение сме партньори, България и Азербайджан, заедно с други страни. Осигуряват проекта Южен газов коридор. Азербайджан разполага с големи резерви от природен газ и 2,60 трилиона кубически метра газ могат да бъдат доставени и това ще бъде нашият принос за осигуряване на енергийната сигурност на Европа. Това вече става в редица европейски страни. Смятам, че в близко бъдеще азербайджанският газ ще продължава да играе тази роля. Развитието на Южния газов коридор се осъществява успешно. Шах Денис е проект, който е реализиран 92%. Това е основната ресурсна база за проекта Южен газов коридор. В рамките на проекта ТАНАП ние планираме през тази година да приключим дейността по строителството. Вече 90% е приключила работата, т.е. ние успешно провеждаме тази работа и от огромният проект вече е реализиран. След реализирането на Южният газов коридор, въпросите с решаването на проблемите с енергийната сигурност на Европа ще бъдат решени. Сме радостни, че Азербайджан участва в този процес. Като имам предвид, че след няколко години около 1 милиард кубически метра от Азербайджан ще постъпят в България. Днес с господин премиера дадохме нареждане на съответните министерства. Сукар, азербайджанската компания,
ще изследват въпросите за газификацията на България с българските партньори и ще дадат съответната информация за възможностите. Азербайджан успешно работи в тази насока с други страни. 93% от територията на Азербайджан е газифицирана. През тази година ние ще постигнем 95% газификация. В Грузия ние работим като инвеститор и провеждаме съответната работа в сферата на газификацията на Албания. Подписан е меморандум за газифицирането на тази страна. Смятаме, че газификацията на България може да бъде осъществена с инвестиция от страна на СОКАР и това може да стане знаменателно събитие. Дадохме съответните инструкции и съм сигурен, че в най-близко бъдеще ние ще започнем реална работа в тази насока. През октомври миналата година, както информира господин премиера, открихме железопътната линия Баку от Тбилиси Карс. Този проект оформя по нов начин транспортната карта на Европа, тъй като това ще е най-късият път между Азия и Европа и като дължина на железопътната линия. Това е най-късото разстояние, най-късото трасе. В рамките на две седмици вие можете да превозвате товари от Европа в Азия и обратно. България се намира на това трасе по този маршрут и дадохме съответните инструкции на органите, които работят в тази област, да се заемат с тази дейност за повишаване на търговският оборот, стокооборота между нашите страни. Както знаете, утре ще се състои първия полет от Баку в София. Азербайджанската компания Buyer Airways ще осъществи този полет. Това е едно знаменателно събитие. Този полет ще се действа за укрепването на връзките между нашите народи и ще стане импулс за развитието на туризма, ще се действа за нашето сближаване и ще усили дружбата между България и Азербайджан. Искам да отбележа, че в хуманитарната сфера ние разширяваме сътрудничеството си. В Азербайджан се проявява голям интерес към историята, културата на България в Бакинския славянски университет. В центъра за български език и литература се преподава български език. Има връзки между нашите народи и общуването между нашите страни засилва дружеските връзки между нас, нещо, което ще засилва в бъдеще. Поздрави господин Борисов във връзка с председателството в съвета на Европейския съюз. Това е един голям успех за България, важен етап в това отношение и съм сигурен, че България със достоинство ще изиграе тази роля на председател и това ще съдейства за създаване на нови възможности за развитие на връзките между нашите страни. На настоящия етап ние работим над нов проект за споразумение с Европейския съюз. Тези преговори се провеждат успешно. С две думи, уважаеми приятели, уважаеми гости, отдаваме голямо значение на вашето посещение. България за нас е близък приятел и вашето посещение ще усили още повече нашата дружба. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, благодаря за гостоприемството. Използвам случая да благодаря за това, което направихте за трапезица на Велико Търново. Използвам случая да поднеса и поздрави от нашия президент Радев и надявам се на бизнес форума, който ще бъде втората половина на годината в София. И вие ще дойдете с голяма делегация, която да се надяваме, че и вие ще придружите. Така че да дадем нов етап. За да не се повтарям, аз се опитам само да преведа на нашите журналисти какво значи това, което президент Алиев каза за България. Едва 3% от територията на България е газифицирана. В същото време
ние можем да се похвалим в последните дни, особено когато дойде зимата, с изключително замърсен въздух. И той не идва толкова от автомобилите или от индустрията, колкото от използването на дърва за огрев и въглища. Трябва да си поставим една амбициозна цел, да максимум да разшириме използването на такива за огрев материали, които да не замърсяват околната среда. Близо 90% от територията на съседна Грузия е газифицирана с инвестиции на сока и с евтин азерски газ. Отдавна ние говорим за диверсификация на България. Ние имаме две възможности, освен през, надявам се, юни месец тази година, най-сетна да дойде първата копка за интерконектора с Гърция, а и по интерконектора, който в средата на юли с Турция ще бъде готов. Обръщам внимание, че ние имаме подписан с сока и, разбира се, с благословията на президента Алиев, 1 милиард кубически метра азерски газ на изключително ниска цена. И ако ние можем да си направим с техни инвестиции, президент Алиев даде тая команда току-що на президента Сокър, може и цели социални пакети с по-евтината газ да правиме, за да не даваме дърва за огрев, който изключително много замърсява въздух. С една дума, днеска след срещата тук, министрите на енергетиката и на икономиката на двете страни ще направят план колко и как и бързо това да се случи, защото това, което предлагат азерите, е най-ниската цена на газ, а ние им и договорени 1 милиард кубически метра. Пък след това ще договаряме повече. Това би било за огромен брой домакинства в България, възможност да се отопляват, да си готвят и в същото време да не замърсяват околната среда. Що се касае за транспортния коридор? Аз помня преди колко години на първите ни срещи, които имахме с президента Алиев, този коридор, транспортен ЖП коридор, беше само планове и саботиран от всяка. Защото това е действително най-късия транспортен коридор. А пък в същото време България се пише своето домашно, имаме над 300 км готови ЖП линии, другите ги ремонтираме в момента, лотове знаете. Така че за две седмици от Китай през, и не само Китай, имам предвид Азербайджан, Казахстан, Иран, целият регион влиза в тази фуния, наречена в случая транспортна фуния на нашите ЖП линии, които пък оттам отиват до цяла Европа. Изключително са радостни от това, което ние правим заедно по Берлинския процес. Това е коридор номер 8, коридор номер 10, защото това ще даде възможност този коридор транспортен, за който говори президент Алиев, да отива до Скопие. И в случая поздравявам днеска нашите приятели в Македония за това, че ратифицираха договора за приятелство с България. Това беше един проблем. И аз се надявам всички държави в един момент да подписват такива договори за приятелство, а не да се водят войни. Така че ги поздравявам, колегите. А този коридор транспортен и магистрала и ЖП линия София, Скопие, Тирана и Влиора до Албания от Атик. В същото време коридор номер 10, в същото време имаме София Солунс, готова магистрала ЖП линия, имаме през двата моста излаз на Русе и на Видин на ЖП транспорта. Магистралата ни София Истанбул е готова, работи в момента. София Бургас работи, София Солун магистралата е две трети готова. В следващите 2-3 години ще стане факт. Така че огромни товари могат в двете посоки, Азия и Европа, да върват. Така че поздравявам ви с това, че най-сетне сте успели да се преборите да стане тази ЖП линия, но тя действително беше много рискова за изпълнение, но що ми я има, това е добре. В областта на земеделието, в областта на икономиката, бизнес форума има за сега преди всичко България изнася за Азербайджан,
Надяваме се да се увеличи този стокооборот, но пък ако направим газта азерската да дойде в България, мисля, че ще уравновиме, даже може и да надскочите стокообмена в двете посоки. А пък всички тези инвестиции, всички тези неща, за които говорим, когато има директна връзка, видяхте 3 часа София-Баку, мисля, че ще спомогне много за бизнеса, за туристите, които искат да ползват нашите ски курорти, които искат да ползват нашите морета или съответно пък нашите туристи да дойдат да разглеждат забележителностите на тази древна азерска страна, така че това би било само в полза на двете страни. Разбира се, когато разговарям и в Брюксел с колегите, знаете, че когато не знам защо се опитаха да се бойкотират европейските игри, които вижте, в мюсюлманска страна се провеждат европейски игри и малко така някой път и нашата политика е по-различна. Не казвам, че е грешна, но е по-различна. Европейска дипломация проявява в момента, но ние бяхме тук и азерите това го помнят. Добре. Така че облекчаването на визовия режим би допринесъл много за развитие, но това са теми, които съм по-ангажимент да обсъждаме с колегите в Европейския съюз, така както Украина, както Грузия, както Молдова получиха тези облекчения. Аз мисля, че можем спокойно да работим и в тази посока. Като казвам, това вече зависи от колегите. Аз само мога да го модерирам, но поемам ангажимент да го направя.